монстър, какви си ги поръчвал? Еми, нали ти казах? Език, шкембе и мозък, и гъби манатарки, с кашкавалче, чесънче и месоце. Абе, щом на майка ти ни е харесало, представям си. Брат, през две затворени врати го помирисвам. Смятай колко е гадно. Здравейте, аз съм Шеро Хекс и... Мокни бе. Здравейте, аз съм Шеро Хекс, мен е монстъра и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И другата новина е, че утре от 15.00 съм нажила в Facebook страницата ми и ще участваме в първият български стриминг гейминг маратон. Така че утре 15.00, линк долу в описанието, ще ви очаквам. Това ли си монстър ти на морето в момента? Ами... What the fuck, брат? Добре. Братко, после кой ще му вади пясък от очите? И аз това се чудя. Колко ли се е наял с пясък, докато направи този клип? Американците как скачат? Що пада американци? Да. Аре, мога. Ужас. Това направо към гробищата, според мен. О, кой е това? Оу, има дупка! Е, това стана на баща ми, който потуши на морето и така му падна гърнето. Олеле! Олеле! Ненормалници! Е, това пътя на Бойко, е това само Бойко мога го направи. А, един човек се усети! Е, мина бавно! Е, скъпа кола! Олеле! А, това горе дълго прескочи. Е, така трябва да се сбърза. О, сериозно ли, да си беше минал с 200? Аз, докато я масажирам, срещу това как тя ме масажира. Оле-ле. По принцип трябва да е обратно това, ама... Гей-го. Оле-ле, кой те е обръснал така? Монст, да искаш и на теб да ти направи така. Чакай, пожима косми на гърба, егати. Да! Много мъже имат косми на гърба и на корема, аз съм като гол охлюв. Махни го моментално. Това анимация ли трябва да е? Чакай. Не, пявица е това. Така ли? Аз това си... Да, аз това си мисля. Не, това е пявица. Така ли изглеждат наистина, брат? Еми, някой така, по-големите... Да, това е пявица. Иу! Брат, такова нещо, ако видя на живо, не знам. Е, тези имат едни черни по-малки да ти смучат кръца като такова. А това е отвратително гнусно. Бах ти кучето. Скоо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 о! Ще се пребие. Ооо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 ooo Диего, къде се крие малкото плъхче? Котка е, бе. А, виж колко е сладка. Когато котката не напада мишка, това знаеш какво значи? Домашна котка? Да! Моите котки ги научих да ядат само храна, която аз им давам и... спряха да гонат мишките, брат. Е, брат, смисъл, ако домашната ти котка донесе мъртъв плъх във вас, ще е яко ли? Чакай, то не е в апартамента, в двора. Намалява скоростта, прави ровите на зъбите, мазаж на чинето, кючек на езика, фитнес на ушите. Алло! Моля? Алло, мегалио, хали, бабули, мамули. Какво говори той, бе? Брат, той е на кво е, бе? Ако си купя царевица... Какво? Това каза крадени кучани накрая. Така ли? Не знам, не чух. А виж Каспричански крадени кучани. Да. Не знам обаче аз ако такъв човек продава на плажа, не бих си купил царевица от него. Излез! Защо? Сигури, какво е това? Десертът. Това е смокиня? Не. Кво е това? Това е Генко купи някакво екзотично ще ти хареса. Стига с тия екзотични твои глупости! Това е екзотично. Абе!
Абе, даде ми ножа с сладкото ми, не го набиши за ръцете ми, са целите в сладко. Сипа ми картофите върху сандвича със сладко. Оле-ле! Катиричка! Моля! А, оцелих другата! А, да. Това истинско ли? Или... Да, това е истинско, айно. Как падна? Куче скейтбордист? Моля! Ето ме всяко едно куче скейтбордист, как е тази порода, не знам как се казва. Да, нали? Уаааа, брат, това кара по-добре от мен, бе! Аз ако се кача на такава дъска, ще пребия. Аз 3 метра няма да мина с това. Нали? Не, 3 метра ще мина, бе. Като малък съм карал, ама сега... Хамстерски приключения. Това е супер фейк змия. Ма чакай, това е някакъв адвенчър мап. А, трябва... те ще пуснат хамстер, който трябва да се опита да избяга. И ще има и фейк змия. Я го виж! Чоп, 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 чоп! Читва! Читър! Я го гледай! Дебеля хамстер! Той едва се събира тука! Уу! Брат, искам аз да ходя на такъв адвенчър мап, това е много яко! Гледай го! То хамстера ще помисли това отдолу, че е храна! Нали? Удри! Удри! Гледай как го удрят топките, брат! А, фак, какво е? А, хлебарки, ужас! Мале, мале. Това е част първа от две. Не, това трябва да са паяци, ужас, не бяхте паяците. Чакайте да намерим втората част. О, леле, то тук е фрашкано с такива епизоди. Търси ето, някъде. Тук. Трябва да е две от две. Ето го, ето го, ето го. Това реално е бил първият епизод, това е вторият. Та ако някой се интересува от хамстерски приключения, ето го профила. Хамстер нещо си. Така, влизаме в част втора. Уууу! Егати. Падна някъде. А, трябва да се изкачи. Дай бе! Дай, дай! Май беше до тука. А! Не, не, не ще успея. Кефи ме как има въженца, не мога да се захване за тя. Нали? Дай! Айде бе, моето момче, вярва в тебе! Е, това съм аз на дринча, бе. Кръка му е къс, брат, не мога да се къде. Ха, какви си. Оле, това са пирони. Това са сламки, Васе. А, наистина. Промуши се. А... Касеница. Токсично. Чури се какво да направи. А, обърна я. Бягай, ще изяде! Ще изяде! Бягай! Еми, май не го мина, май фел на нивото, да. Това беше реално края и не успя да го премине. Защото имаше и змия и някакви други глупости. Така че предполагам не успя да го мине. Това беше задънена на улицата, не знам какво трябваше да направи. Аз не знам. Мале как вали, този говори с приятелка да. Вали, ама друг път. Ай, светка! Виж го, брат! Как да си намериш време за приятелите? Вау! Представяш ли някой да дойде да ти направи това с телефона? Айде! Ей, то си спусна буркана! С ягодите! Флип! Ой, ой! Може ти ще удари, бе. Хващай! Шо? А, моля? Ай, защото не го хвана, не може да си обърне ръката. Замина! Айде! Ужас! Динята! Плак! Оле-ле, оле-ле, той е много ненормален обаче. Е, виж го това как се радва. Как се опираш единят обаче, айде. Ай, пада, замина. А виж го това отзад как гледа. А те го дадоха даже. Добре, имаш 2, 2, 3. Влезе веднъж в часа ми, ще ти пиша 4. Добре, имаш 6, 6, 5. Влизаш във всичките ми шибани часове, да. Пишеш всички шибани домашни, ще изпитам за петица. Това направо го трупира, брат. Бах ти измамата. Па! Гучи флип.
Когато се прибереш вкъщи и твърде пиян. Не пиян. I am not fucking drunk. Can you tell the time? Yes. Да кажи часа. I am not fucking drunk. Не, изобщо не е пиян. Моля, какво го прави, брат? Деветоопашатата лисица на Наруто ли е това? А! Доги, брат! Мале! Футбол! А не беше ли жена? Олеле! Олеле! Той я бах ти шута му наби! Ето това е най-тъжното нещо, което съм виждал. Ужас! Внимай да не направиш ти на някой така са. Аз няма да им върна топката, бе. Къвто депелак, бе. Когато кръщът ти каже бро! Олеле! Пляс! Как да призовеш Джак Спароу? Виж го бе, брат. Монстре, да го пробвам ли това с тебе и ракийка? Може и да ти се получи. Ето ти адвенчър мап за мен! Но това е лесно. А това? Е, това също е лесно, такова мога да направи не. Мале, хора, напишете долу в коментарите дали някъде има подобно нещо в България. Много бих... Има, ама няма да е толкова хубаво. Колкото толкова. Мале, мале. Това знаеш ли къде ме връща чак? А, чай, накрая майк падна, аз тък му го паузирах. А, не, хвана се. Добре. Щях да казвам, че това ми напомня на Патиланци едно време, като беше... Ходил ли си там? Не. Брат, не си ходил в Патиланци ли, бе? Аз знам само за книгата. А, не. И си от София. Не те е срам, аз дето не съм, съм ходил пък. Ще си ходил. О, добре, че не се завъртя. Добре, че се удари със страната. Айде, крадец! Той ще го спре! Взе чантичката. Заповядай! А! Работа в екип. Да изчака да си извади и телефона да ти вземат всичко, което има. Е, а, това е. Работи, ако си държиш и приятелка по принцип. Да! Отвличат приятелката му? Или... А правят бартер? Ама то не забелязва, просто си я хвана за ръката и продължава. Нали? Бах ти, пича, кога ли ще забележи? Аз, когато се пробвам с някое момиче. И такъв не оцели от 2 см. Добре. Хвърли го във водата. То наистина го хвърли. В принцип бебетата могат да бъдат като са... Що не са ме хвърлили мен, бе? Ме сега ако ме хвърлиш е потърекато. Така е, наистина се научиш да плъваш от много, много ранна детска възраст, те метат от водата и... Да, знам, и, нали... ама... А! Да, бе, трябва да... Няма да има проблем. О, брат, да, защото бебето няма страх. Аз ще го хвърля на сила, брат. Даже ако искаш и тези си му служи. Жулиета! Я, коц! Обичам те, Жулиета! Бегай бе, цигани! Совчето, брат! Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, както и към канала на Монстъра, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!